Оркестъра един симпатичен кючек. Американ. Лева, казах на Берхан, 80, 100 лева от Берхан. Да са живи и здрави. Така. Къде? И така да не забравяме кръстника. Кръстника, кажи, пастор Джаско, да заповяда с сестрата Зинка. Няма го. Точко. Нищо, че го няма, да се чуе името му. Не е излишно. Точко с Зинга да заповядат. Добре, конференцията ще дойде. Така на булката, брат Тошко. Тошко дава 20, 40, 60 лева от него и съпругата му. Да са живи и здрави. Сестрата Зинка, 70 лева от семейството на брат Джаско и неговата съпруга. Благословение. Така, брат Кошо, на своя ред, благословен брат, един подарък, американски. Скара, електрическа скара. Живи и здрави. Янчо, докато тони, Янчо, давай да фаниш по изпращането. Колайната ще търси. На булката, Лелю. Леля Филка, съпругата на бати Иван Чакала, дава 50. Бъркалочни, 70 лева. Ти Чакала, защото той го няма в Германия. Един българ. Сега, Леля Филка дава 70 лева, има желанието да поздравим бати Иван Чакала, който ни присъства, той е в Германия, с каквото желаете. Чакай момент, кажи Янчо. Да, той също е музикант, гайдар, акордеонист. Лева от семейството на бати Иван Чакала. Леля Филка. От Чичо и на Кина. Точно. От Янчо Челика патката и жомито 50 лева. Да са живи и здраве. Янчо, пази се да не те хвърлят. Добре, че ме почити. Бащата на кръстника, бати Христо, със съпругата си и семейството да заповядат. Моля музика за тях. Апарат от кръстницата ключека да продължи. За сватовете на сестрата Кина.
Бат Христо, видяхме как играеш, сега да видим как плащаш. Не може. Og kjøpte det tran 30 udykler. Така е. Бати Христо започва с 50 лева. Браво, Бати Христо. Кадахме 50. Още 50. 100 лева от семейството на Бати Христо и неговата съпруга. Още един ключек. Сега продължаваме с Андрейчо. Кибори. 10, 20, 30, 40, 50 лева от Андрейчо и неговото семейство да са живи и здрави. Кажи, много горчи. Битко. А я се пробвай. Тук са. Да, я пробвай сега да имаме. Горчи бе. Аба пилим бе. Дай да се пробвай бе. И Галя изпревари. Галя, щерката на Борчена, на своя дава 50 ля с мъжа си. Един ключек за Галя. Сега, Стоян Гаржев дава 20, 40, 60, 80, Паскал Ключек. Семейството на Стоян Гаржев. Ето. Нещо по-рязко. Ама рязко. Наско може да играе много после. Наско има думата. 20, 40, снимката. Айде. Снимката ти, всяка вечер, що стана сам. Снимката ти, всяка вечер гледа, що стана сам.
съм, а къде си ми Браво, Наско. Още 60 да свърша набързо, това е 100 лева от семейство на Наско и неговата съпруга. Да заповяда Иван Гаржев! Това е компанията на силните. Яша на Менге. Иван Гаржев приготви парите. Кивори, бе. Иван Гаржев си продължава. Ваше реждони. Иван дава 50 лева на младото семейство. Така, музика за останалите. Нека да. Журчи. Я, tu se изсява, ти нищо не знае. Я го... Виж какъв обидно сора, бе! Сладка била, а не на мен, бе, розета. Хайде сега да идем, Мустафа. Двер паралар. Давай. Янко, кифтета яде, бе? Пастай. 40. 50 лева от Янко и неговата съпруга, Варненски кючек. Момчета, малко по-накратко. Давай парата и бягай. Мечо, сметката. 20 лева. Кючека на 20 и 30, 50 лева от семейството на моя братовчет Мечо. Живи и здраве. Музика за Стоянчо. Така, Стоянчо, много играеш, батко, дай сега да видим парите. 20 лева от Стоянчо. Аз знам, и те знаят. Айде, музика, брак. Лева казахме от Стоян, още 30, 50 лева от Стоян и неговото семейство. Да заповяда Стоян с моята братовчетка Гина. Музика да изпратим компанията и да посрещнем другата. Браво, Стояне, откил са. Хайде, ти напали. Така, Стоянчо със съпругата си дава 50 лева, да са живи и здрави. Музика. Да заповяда, а девето с Мустафата.
Келна е, на келната. Уста! Ти си имаш касия, реално? Разбраха, също ме удариха, разбрах, че ще ме бият. 10, 20, 30, 50 лева от Мустафата и неговата съпруга. Да са живи и здрави. Да заповяда Христо с сина си, с съпругата си, с семейството. Моля музика за Христо. Христо има някакво желание към оркестъра, което ще бъде изпълнен. Леска каручка. Колеги, и специално за младото семейство, нека да са живи и здрави. И майката, и бащата, и сватанака, попарата, който не го знае в малата, нека да е жив и здрав, специално попарата. И младото семейство, шаман и булката, нека да са живи и здрави. Леска каручка. Леска каручка. Малеле, дуй колелеца. Малеле, дуй колелеца. Малеле, леска каручка. Малеле, леска каручка. Малеле, дуй колелеца. Малеле, дуй колелеца. Олеле, Haydi sağ. Продължавам песента. Лески файтони, малеле, лески файтони, малеле, 6-3 по 6-3, малеле, 6-3 по 6-3, малеле, лески файтони, малеле, лески файтони. Браво, на Христо. Христо дава на булката 20, 40. Казахме 40, 60, 80. От 80 лева от Христо и неговата съпруга, да са живи и здрави, така също от цялото му семейство. И така, понеже бързат бомбата гробаря на град Средец с волеме събранието, дъщеря й да заповядат на дансинга. Айде, гробаря! Ще продължиш? Дай някой реп, само и виж как ще продължим. Няма проблеми. Виж как Амира дава 2 лева специално заради тебе да продължиш. И Киса на свой ред дава 50 лева с съпруга си, живи и здрави да са. Един бърз ключек, ама наистина бърз е за то господин.
гадни тука. Бомбата с големи събранието моя чичо дава 50 лева, да е жив и здрав. 2 лева за оркестъра. Оператора. Да. 5-6 женички към певеца. 2 лева за оркестъра и 2 лева за оператора. Имам си Боже 5 женички, ама си бяха малко лудички. Имам си Боже 5 женички, ама си бяха малко лудички. Ще хванах дървото, като ги започнах, бакалата се събра. Това беше братовчетни пекания, всички го знаем, с големи пена. Имат думата 20, 40, 50 лева, да са живи и здрави и все така да не радват с присъствието си. Ало, певеца. Един куплет. Хванах дървото, като ги започнах, бакалата се събра. Защо маше ти ме остави с 5-6? Сега да заповеда Балаза с братовчетни Яшко и Гюлчето. Темпо! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! 1, 2, 3! 1, цак, цак! И 2, цак, цак! И 3, цак, цак! И 4, цак, цак! И 5, цак, цак! И 6, цак, цак! И 7, 8! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Така, така, така! Гимнастика! Гимнастика. Сега чухме гимнастиката. Айде баласки гимнастика се дели кастут. А гимнастика, давай. Яшко, сад си горо. Не са. Айде. Има думата Балаза патрона. Дава 50 лева. Да е жива и здрава. Музика за Яшко. Parle bana como cero su sabe encima del endema Parle sastipe Parle bana como cero su sabe encima del endema Браво. Има думата Яшко. Яшко дава на младоженци 50 лева. 50 лева как ми откакаме Балаза, 100 лева. Да са живи и здрави. Чухари чудри баба, след малко кел, чудри, тати, всякаква. Брат Иван може да играе много, ама ще да се показва.
Магистър, я кажеш нещо. Така, сестрата Тинка има желание да чуе сестрата Гина с едно хваление. Taştı te avava, koçinde perava.